Европейският проект HELP по програма Еразъм Плюс е финансиран от Центъра за развитие на човешките ресурси и Европейската комисия, а основната му цел е сътрудничество за иновации и обмен на добри практики. Чрез проекта ще бъде въведен новаторски подход в образованието, ще се подобри обучението по английски език, ще бъдат разглеждани текущи здравни проблеми. Основната цел на проекта обаче е да се справи с проблема на учениците, които не желаят да посещават училище, за да се предотврати преждевременното им напускане. Това е най-добрият начин да се гарантира оцеляването на европейския дух, както е обявено от Директивата за Европейския съюз и конституционните документи, убедени са домакините от Луковитското училище. Ние от начално училище Инженер Вълков в град Луковит работиме за втори път по проекта Еразъм. В нашата община няма друго училище, което работи по проекта. Това е на базата на натрупан опит. Ние направихме втори проект, успешен за нас. Продължаваме с работата по нови методи на преподаване, които да вкараме в нашето училище. Също така в този проект сме наблегнали на здравословното хранене, на здравословният начин на живот. За нас е чест и удоволствие да посрещнем още 5 държави. Това са Гърция, училището първо основно в Карпениси, Турция, Ахисар Колидж. Те са наш партньор за втори път по този проект. Имаме училище от Литва, имаме училище от Полша и Италия, наш нов партньор. We take a look at the best. Sopot, Jurata, Międzyzdroje, Świnoujście, Hel and Gdańsk. Международната среща протече под мотото "Опознай своя партньор", а една от първите стъпки в тази насока бе направена по време на така нареченият различен час по география, в който взеха участие учениците от 5 страни, партньори по проекта. Обсъдена бе темата Европейски съюз и държави членки на Съюза. Децата сами визуализираха своите държави с видеа и презентации, които представиха на английски език. Богатата пък музикална програма, песните и танците впечатлиха гостите и допринесоха за доброто им настроение. Така, в условията на междукултурен обмен, отвъд бариерите на езика и религията, участниците споделиха европейските ценности на съвременното общество и успяха да изградят мостове на трайно партньорство и успешно сътрудничество. Готовността на учениците, както и на техните родители за участие във всичките дейности по проекта, беше оценена с най-висок показател, а директорът на училището, развълнувана, благодари на всички участници и гости. Дечица, бяхте прекрасни! Благодаря ви! Аплодисменти! Thank you everybody and thank you especially for the kids. You are really beautiful and amazing. Thank you for coming here and being here. Безспорно ефекта върху децата и учебно-образователния процес с тези проекти успяхме да се убедим и ние, че е прекрасен. На сцената на това училище излязаха прекрасни деца с песни, с танци. Всичко това вероятно е плод на част от дейностите по изпълнението на досегашните проекти. Кажете за тази годишния проект, какви дейности сте предвидили? Проектът тази година е едно своеобразно продължение на проекта Арс Лонга от предишния 2-годишен период. Този проект е свързан основно с здравословното хранене и образование на учениците. Това е един от мотивите за успешното справяне с ранното напускане на децата от училище, справяне с агресията. Заниманията по този проект са изключителен мотив и ефекта се вижда. Ние започнахме промяната с предишния проект и сега я продължаваме. Тя е факт. В този проект са включени отново 7 раздела, въпреки че сме 6 държави, 7 раздела, защото България като координатор ще бъде домакин на 2 международни срещи. Предвидени са много дейности, част от които ние вече изпълнихме. Имаше много тренинги
един от които е тренинга да бъдеш приятел, с който ние показахме на всички как по най-лесния начин учениците с различия във външния вид, в етноса, в култура и традиции могат да станат приятели за извънредно кратко време. Общото между нас е, че The common between us is че сме учители, we're all teachers, че сме националисти, we're all nationalists, че сме кукуджи. we all like to party. Вторият лъч по проекта е насочен към учителите. В последно време в образователната методология се прилага като един от най-ефективните методи за преподаване така нареченото проектно базисно обучение. И тъй като методът вече се прилага в повечето от държавите, участващи в проекта, бе счетено за подходящо да се обсъдят и обменят добри практики и опит. Затова в програмата на посещението в България бе залегнал и международен семинар на тема образователна интеграция на учениците от етническите малцинства и превенция за ранното отпадане на ромските ученици от училище. Модератор на семинара бе Мария Дерижан, лектор от Центъра за иновации в образованието. В организирания уъркшоп активно участваха учители от всички училища партньори, споделяйки своя опит. Бяха представени проблемите в образователната система на всички страни партньори, предложени нови иновативни подходи за справяне с проблемните ученици. Насърчи се също така разпространението на добри практики за преподаване и учене. Промотира се развитието на качествени инструменти за обучение, обогатиха се езиковите умения и културния кръгозор на учениците. Друг тренинг е тренинга, с който искаме да им покажем нашия бит и култура, фолклора на българина, нашите традиции, а именно приготвянето на традиционен български хляб. В момента тече даже състезание между всички държави, всяка от които приготвя свои традиционни рецепти, след което ще бъде излъчен победител и съответно всички ще опитат направеното. С тренинга "Магията на хляба" беше представена традицията за домашно приготвяне на хляб, който трайно присъства в бита на българина. Всяка страна приготви по своя рецепта традиционна храна – кейк, мафини, сладък салам, традиционния турски хляб, погача, баница и сладкиши. Забавлението и старанието на гостите да покажат своите способности като готвачи направиха атмосферата изключително приятна. А всички участници в международната среща бяха мотивирани и вдъхновени от възможността да общуват и да опознават културата и традициите на нашата страна, да споделят емоции, преживявания и ценности, да начертаят своята пътека за по-добро бъдеще, изпълнено с мир, толерантност и много приятелства. Затова, освен че беше забавно, всичко това е изключително полезно за ученици и за учители, убедена е госпожа Пейчева, координаторът на проекта. Проекта, освен за учениците, има огромно значение, повярвайте, огромно значение за учителите, не само заради възможността, която те получават, пътувайки в другите страни, да видят другата образователна система, различната образователна система, но факт е, че те успешно си партнират и прилагат, наистина на практика прилагат нови неща, които са видели там. Аз бях навсякъде с тях в предишния проект, надявам се и сега, и мечтая за една огромна промяна в нашето училище. И се надявам да я има. Госпожа Пейчева изказа и специални благодарности на своя гръцки колега, с когото партнират за втора поредна година, и сподели, че той има изключителен принос за настоящия проект. До мен е един от колегите, гръцкия координатор, който е и една от основните причини да го има този проект с неговата огромна помощ, която той ни оказа. Той е главен експерт в образованието в Евритания. Сега нека той да разкаже какви са неговите впечатления, надявам се добри, от нашия град, от нашето училище, от нашата страна. Ние в Гърция си мислим, че сме изобретили думата филоксения, която означава гостоприемство, но всъщност като дойдохме тук, осъзнахме какво е истинското гостоприемство. Вие ни оказахте много топло посрещане и се чувстваме много добре в България.
It is the second time I come here. Това е второто ни посещение в България и ние избрахме да дойдем тук, защото от миналия път си спомняме колко добре бяхме посрещани и колко общи неща всъщност имаме с България, как заедно се променяме и израстваме заедно. И другата причина е, че този проект Еразмус е една от главните цели на Европейския съюз, проект, в който най-много се влагат финансова помощ и затова ние също решихме да вземем участие в него. Thank you very much.